Значи, тук са живяли 11 семейства и 11 от тях са умрели тежко надълбоко в войната си. Последният собственик, духа, беше толкова агресивен, че хвана 10 буркана слутеница и му ги завря всички до дъното. А предпоследният собственик казва, че успял да се види едно в едно с дявола, който после го е кастрирал и до ден днешен лежи в психиатрията и не може да излезне оттам. А последното семейство смени държавата, отиде да живее в Афганистан, защото смята, че там е по-безопасно, отколкото тук. И въпреки, че къщата е на 120 км от града, последния път е излезъл някакъв мъж с братва и е избил цяло семейство от 7 човека, от които 4 от тях са били деца. И този мъж дори не е съществувал. 99% от случаите, когато се нанесеш тук, не живееш повече от 35 дни. Питам ви за последно, сигурни ли сте, че искате да купите тази къща? Ами, да, разбира се, цената е много добра.